прави се една карта на основните места, където се случва действието и се правят две рисунки, които са от противоположния ъгли, за да се покаже чисто географски какво има там и как изглеждат нещата, които са там. Тези разработки се правят за всички основни локации за пилотния епизод, които мисля, че са около 8 или 9, ако не се лъжа. Целта им е те да отидат при сториборд артистите и при другите художници последствие и да се използват за основа и за вдъхновение за това как изглежда този свят. Така че когато един човек рисува град Кукерово и портите на град Кукерово или когато 5 човека ги рисуват, винаги да изглеждат като едно и също място. По принцип тези разработки минават няколко етапа. С Боби сега сме на етап Thumbnails. Това са много манички скици. Целта им е максимално бързо да прехвърлим различни идеи за композиция и за дизайн. Като за град Кукерово коментирахме, че е много важно да покажем колко големи са самите порти, самият дизайн да е от такъв ъгъл, че ние да можем да виждаме действието. Тоест, примерно, двама да могат да минат под чана, в смисъл, ако да сложим един върху друг. Да, двама да могат да минат под чана звучи добре, защото има логика, примерно, да може да мине каруца или нещо от сорта. И да спазваме логиката на град Кукерово. Например, факта, че не би трябвало близо до града да има дървета, защото кукерите все пак се борят с горски духове и кукеровите планини са населявани предимно от агресивни горски духове. Самите гори в кукеровите планини също са много агресивни и те са доста надвиснани над Кукерово. Горите, които в момента са в самите тъмбнейли, трябва да се нарисуват по този начин. Града е на върха на планина, съответно ъгъла към самия град трябва да се промени и въобще като цяло такива промени, които да спомогнат за разказване на сюжета на това място, да разкажат историята на това място. Това се прави на този етап, на етапа с малките скици, защото е много бързо тези промени да се вземат тези решения, да се види какво действа и какво не и да се продължи на следващия етап. По принцип нещо много важно за анимацията и когато се правят декори и дизайн на декори, е, че ние всъщност имаме едно плоско изображение, което е нашия екран, лист хартия, монитор, няма значение. И за да изградим усещането за дълбочина в това плоско изображение, трябва да покажем елементи върху него, които спазват същите правила като реалния ни свят. Например, трябва да имаме разделение на планове. Нещата, които са по-близко до камерата или до очите ни, винаги са много по-големи от нещата, които са по-далече. Ако си сложа ръката така до окото, тя блокира почти всичко, което виждам, но изглежда огромна. Ако я сложа по-далече, е по-малко. Същото е с дървета, камъни и така нататък. За да се създаде тази илюзия при анимацията, е важно във всички декори да има дублиращи се елементи и елементи, които са там не само за да ни покажат какво място е това, но за да ни покажат колко е голямо, колко е дълбоко и въобще как действа то. И за това се поставят тези дублиращи елементи. Например, в случая с Кукерово, на първия план ще имаме едно дърво, което ще изглежда като страшно дърво, т.е. ще има разни триъгълни отрязани форми към него. Това, което правя в момента е адски бързо, просто колкото да се илюстрира концепцията, разбира се. Идеята е, че всички дървета в Кукеровите гори всъщност са изключително агресивно изглеждащи и имат много триъгълна форма. След като направим това дърво на първия план, дублиращ елемент означава да използваме дърво, което е много сходно като дизайн, но е поставено много по-далече. Тъй като окото ни всъщност е свикнало с дървото на първия план и го разбира като дърво, дървото, което е по-далече поставено, не е нужно да е толкова разработено. И окото ни продължава да го идентифицира като дърво и като същото нещо. Този похват се използва страшно много, за да може да се покаже дълбочина и дизайн, без да се налага да се рисува абсолютно всеки елемент от композицията. Например, аз в момента използвах буквално едно и също дърво, един и същи дизайн, който просто копирах и преместих и вече имаме някакво усещане за дълбочина. Относно стаята на вихря, част от дизайна на локации, всъщност един от етапите е да се направи карта на самото място, като тази карта трябва да покаже къде се намират най-важните елементи и също така да покаже къде са позиционирани камерите за двете рисунки, всъщност тези виртуални камери. Картата е необходима, за да може художник, когато мести персонажите, да е наясно, нали, те къде могат да минат, откъде не могат да минат и за да може, когато отново 5 човека го рисуват, всички да слагат столовете на едно и също място, прозорците на едно и също място и така нататък. Относно стаята на вихра, Боби е направил 3 варианта за сега, като решихме да използваме един от тези 3 варианти, да го модифицираме много силно, така че да ни свърши работа. Това е варианта, върху който се спряхме. Тук сме маркирали двете камери, които използваме.
Това, което си говорихме с Боби, беше, че тук са всъщност гледните точки от камерите, от едната от камерите, които той е разработил на ниво бърза скица. Това, което си говорихме с него е, че всъщност прозорците, които той е сложил, са обли, което се връзва с дизайна на град Хан, защото там всичко е обличко, но не се връзва с архитектурния стил, характерен за българската възрожденска архитектура или за неовизантийския архитектурен стил, в който би трябвало да са част от сградите в град Хан. Съответно, с Боби се разбрахме тези прозорци да бъдат сменени и направени на аркови прозорци, които изглеждат по този начин, и които сме използвали в дизайна на кметството на град Хан и другите сгради в град Хан. Самите аркови прозорци, основа за сградата, в която е детската стая на Вихра и кабинета на Искра и въобще живее цялото семейство на Вулкан Змей, са централните софийски бани и също така част от сградите в Стария град в Пловдив. Всъщност етнографския музей в Пловдив е много силно вдъхновение за интериора. Идеята е, че може да използваш разни такива форми. Мебелите са с повече орнаменти и по-сложни с вътрешни елементи. Мога да помислиш за светлина, смисъл свещници и поле някакъв нещо от сорта. Това не е лоша идея, между другото, защото в момента в стаята няма такова нещо. Именно. Не е нужно да мислиш за камина и такива неща, защото Хан по принцип е доста топло място и не съм сигурен как точно ще подхождаме с камини и такива работи там. В Кукерово, примерно, ще е логично да има камини навсякъде, обаче в Хан не чак толкова. В интересна истината в детската стая може би е хубаво да има камини. Може, за детската има логика. Знаеш какво? Ще изкажеш ли овърхеда? Едната страна ще имаме прозорци, другата страна тук. Искра и Вулкан Змей живеят в най-развития град в тази вселена. Съответно, меблите и всичко там е доста по-съвременно. Вдъхновението за всички тези неща идва от България точно след освобождението. Като за основа на мебелите в дома на Искра и Вулкан Змей всъщност използваме стари снимки на Царския дворец в София. Като целта е да видим как са изглеждали, мебелите там са голяма част от тях са вносни, разбира се, но те използват едни по-сложни форми, доста по-богати са, по-добре украсени и доста по-съвременни в сравнение с мебелите в другите места в тази вселена. Затова с Боби се ровим често в сайтове с стари снимки от България, ходим по музеи, разбира се и до истинския дворец, който се намира страшно близко до офиса на Студио Змей. Взимаме снимки и ги използваме за основа на измисления свят на Златната ябълка. Това, което показвам в момента, са 5 бързи скици за Самодивското езеро. Основният коментар е, че това е Самодивско езеро до град Хан, което като правило това означава, че там нещата са много по-спокойни, много по-симетрични, много по-красиви. И някакси не е толкова диво, колкото например Самодивските водопади от Легенда за първия кукер. Голямо вдъхновение за Самодивското езеро е симетрията и кубетата на Александър Невски. Всъщност в трейлера на Златната ябълка, ако човек се вгледа в дизайна на Самодивската сцена, там ще види, че самата гора има формата на сграда с такива кубета. Това е нещо, което искаме да запазим като дизайн подход и който прилагаме и в дизайните на това Самодивско езеро. Като коментар ми към Боби е, че дърветата отстрани трябва да са много по-големи и да спазват тази форма на кубета. По средата, разбира се, има камъни, където ще се случват разни неща. Винаги, когато правим такива дизайни, трябва много внимателно да мислим за действието, което ще се случи в това място и за тази сцена. И не само да може действието да се случи там, но и самата сцена сама по себе си да разказва сюжет.